Здравейте хора, аз съм Fighting G и това е втори епизод на нашата поредица от Купче оцеляване. Тук сме с Dark Boy. Който умря и си загуби всичко. Да, той умря и си загуби всичко. Но... Ще кажа в медиите. Окей, ето ти малко камък. Дърво, чак също. Не бе, там, чакай, само ще дам една пранка да ходиш да си отсичаш. Леле, това как ме дразни. Ето ти. Ще го щупа. О, ти е много, благодаря. Да бе, аз сега направих. И... Надявам се тази поредица, която правим да ви хареса. Като зомби ще му носи. Ще го килна и ще престане да... Рип. Ти падна. Да. Гати тъпота е. Как когато не вървиш на мост с shift? Това нямам нищо е, бати тъпото е. О, тям да си надраза. Какво да се прави? Чувам зомби, да, убило ме то. И да знаеш, пази се. Аз нищичко не виждам. Зомби вилиджер се натиска. Не ще бутат се. Ела да видиш. Чакай, аз не стана. Идвам. Ало? Когато ви моля да излизате, казахте, хайде. Съжалявам, хора някакви идиот казват. Кой е гаджето ли ти е? Не, ако беше гаджето ми, аз да й кажа идиотка, да бе, да. Бас тъпите зомбите се запалиха. Ами, защото е ден. Не, и са под дърветата на сянка, и това е странно. Нищо, поне ще взема тъпото им XP. Те само за това искаха XP да вземат. О, гати, аз съм почти... Трябва ми още камък. Що? Не знае защо. Всички ми айрон беше в мене. Ето защо за това направих чест. Да, ама аз буде. О, там има пирамида. О, пак не ми се даже, пак съм обажда. Радуй ме. Ето ти дървата. Мислите за зомби. Ще имате кил на към същото. Виж къде са за цветето. Трябва да те кил. Специално съм много отворена. Ще стигна до всички. Имах и 3 пържоли в мене. Всичко се изби. 3 пържоли, айде. Без да не ме огладнявам. Да, бе, да, бе, да, бе, да. Аз не съм огладнявам. Да. Логиката на геймера. Ако си по-силен от мене, значи си нюх. Не, значи аз съм нюх. Всички са по-силни от мене, значи си нюх. Чай, до какво ще стигна? О, да, до месата. Почти съм до месата. Окей, окей. Когато се развиеме малко повече и разтаковаме всички байоми. О, заваля. Ние пуснали ли сме шиитовете? Не знам.
Аз ще правя път към пирамидата. Аз съм вече на нея. Не си на нея. Аз си на местото. Ти си заедно с мен на место. Да, бе, дръжки. И как? Само съм направил път до места. Не си направил. Ма кой направи път до ония остров? Кой? На Баба Гой. Не познавам такъв остров. Бра. Има много овце на местното. Видях. Нали каза, че не е затворен, бе? Кое бе? Острова. Какъв остров? Ето аз месец. Къде е затворен? Видях, че не е затворен първи епизод. Така не е затворен. Аз имам две звъни. Какво правиш? Чупах и играя. Не си личи. Добре, това са какво е? Чакай да отидем отгоре. Аз стигам нагоре, направо, е така. Бъба. Ти умираш ли, бе? Ми закопаме. Не съм аз, хей. Да, не си ти дрънки. Дрънките се закопах. Супер, на всичкото отгоре съм трети лева. Аз съм отгоре. А дори не съм убил, само 2 зомбита убил. Това ще вземаше остров. What? 2 ендърмена се шиваха там. Сега ще ги нашивам аз първи. Пак ли тъпи фейс, бе, спри го, че... Не, Дидо качи нов клип. Кой Дидо Ди, бе? Да. За Дидо Ди става. Защото е геймър. По-скоро ютуба. И какво имаше тук? Нищо интересно. Да, бе, има честове тук, 4 честа има. Къде е? Къде е? Ела. Ти си вътре. Да. Стрели, 2 супи. Запалка. Гати тъпите работи. Лък. И 3 релси и така. Релси ли? Да. Абе, общо зато нещо интересно. Е, тука. Сега моя път е към Недъра. Имаш ли? Закупават пясък като мине такъв. Падай! На половин живот съм. Ще те убия. Добре, убий ме. Ако не спреш да ме закопаш. И къде е то Недър, бе? Огледай се. Ето го там, бе. Ето го. Имаш ли камък? Или нещо, което не е пясък? Не. Имам сандстон. Може ли?
Ох. Я ти какво взе от долу, я? Лък, стрели, запалка, релси, супи. А ето ти 2 супи. Леле. Една ми трябва да е. Една. М. Чакай да взема аз. Колко релси имаш ти? 3? Една стълба и 3 релси. Ето ти. Супи! Нали каза? Ти откъде дойде, бе? Как така? О, яко. Слизам надолу. Маш честовете ги обрах. О, не си. Има бисквитки. Колко ли? Кой чест, бе? Той е в един скрит чест. Подминал си го. Значи това не са... Значи това са други. Я тука. Обраги, бе, обраги. О, яко, златна броня! Къде, бе? Ето я, виж я в ръката ми. Ама честа ли взе? Да, бе? Той златен. Аре, де! Какво? Запуши ме. Браво. Аз ще взема малко кактус. Аз ще остана тук. Още честове! Абе, къде е? Тук има една битка надолу и има 4 честа. Да, бе, аз тия ги обрах. Окей. Има пистоли, после те слизат надолу. Не знам, ми се успя. Що? Защото ми се отваря всичко. Не бе, защо бе? Поснима още малко. Аз умрях. Да умра или да не умра? Ще изгубиш всичко, ама както искаш. Добре, ще умра. О, да, за ти направя частта. Късмет да ме хванеш. С бронята ли, бе? Късмет да... Еми, явно няма да такова... да продължим повече. Надявам се да ви харесва този клип. Ако е така, се абонирайте за моя канал и ще се видим в следващия път. Чао!